Здравейте, следва Спорт по BTV. Аз съм Николета Маданска. Григор Димитров извън кортовете за неопределено време. Първата ни ракета има разкъсване на адуктора на левия крак. Това са показали изследванията след мача с Данил Медведев на Уимбълдън, в който българинът получи травмата. Димитров информира феновете си, че ще бъде извън строя за известно време, но вече е започнал възстановяване. В профила си в Инстаграм Григор благодари за многобройните окуражаващи съобщения и заяви, че няма търпение да се завърне на корта. Роди се суперзвезда. Ламин Ямал изпревари Пеле и класира Испания на финал на Евро 2024. 16-годишният суперталант вкара един от головете за успеха над Франция и стана най-младият реализатор в историята на големите футболни първенства. Ламин – финал. Феномен. Златно момче. Ламин Ямал вкара неспасяем гол на Франция със скорост 102 км в час и се превърна в голямата звезда на Евро 2024. Детето чудо на Испания чупи рекорд след рекорд. На 16 години и 362 дни Ямал стана най-младият голмайстор на европейски и световни първенства, изпреварвайки краля на футбола Пеле. Той е най-младият играч на еврофинали и най-младият футболист играл и вкарвал за Испания. Това е сбъдната мечта за мен и моята майка. Да отбележа гол срещу Франция и да се класираме на финала. Наистина съм безкрайно щастлив. Видяхме докосване на гений. Радвам се, че е в нашия отбор, че е испанец. Разчитаме на него и ще му се наслаждаваме още години наред. Неделя Испания ще се опита да спечели континенталния шампионат за рекорден четвърти път. А Ямал, който в деня преди мача навършва 17, ще стане най-младият футболист, играл на европейски финал. Оранжево море наводни улиците на Дортмунд преди днешния полуфинал между Нидерландия и Англия. Смята се, че нидерландските фенове в града са 80 000, като много голяма част от тях са без билети. Английските запалянковци в Дортмунд са около 40 000. Старт на участието на Лудогорец в квалификациите на Шампионската лига. Орлите излизат срещу грузинския Динамо Батуми в 21 часа в Разград. Там е и Калоян Кюркчиев. Калояне, здравей! Добър вечер. Малко повече от час и половина остава до началото на сблъсъка между Лудогорец и Батуми. Както виждате, футболистите на Лудогорец, начело разбира се с треньора Георги Дерменджиев, току-що пристигнаха на стадиона. Лудогорец ще се опита за трети път в своята история да стане част от груповата фаза на Шампионската лига. Човекът, който най-добре знае това как се случва, разбира се, е Георги Дерменджиев, човекът, който в първите два случая успя да класира Лудогорец сред най-добрите отбори в европейските клубни турнири. Двобоят започва от 21 часа. Отзивите може да видите на сайта btvsport.bg. Разликата в цената на футболистите на Лудогорец и на Батуми е изключително сериозна. Лудогорец се оценява на близо 52 милиона, докато тимът на Батуми на малко повече от 6. Това ще се покаже на футболния терен, предстои да разберем. Очаквайте подробностите в късната спортна емисия. Благодаря, Калоян Кюркчиев от Разград. Отбелязваме 30 години от най-големия успех за българския футбол. Победата на четвъртфинал над Германия с 2 на 1 на световното първенство в Съединените щати. Един от героите на славното американско лято, Христо Стоичков, отправи специален поздрав. Днес е един специален ден. Знаете защо? 10 юли. 10 юли ще остане в историята на световния футбол, на българския футбол. Знаете, че германската стена падна, а за това бяха виновните всичките от нашия национален отбор. Искам да ви поздравя с този великолепен ден. Сега BTV новините продължават. От мен приятна вечер.